заглавието на неговата презентация е The Story of Eight Kilobytes of Information, структурата на съвременния интернет по X и по Y, по циста и координата. А преди презентацията, ако някой ще против, да ни разкажеш с какво се занимава преди това, преди да направиш мрежата и как си решил да го направиш, как си стигнал тази идея. Благодаря за вашето внимание. Радвам се, че съм тук. Аз съм предприемач от този тип, който Жустин спомена преди малко. Не мога да ходя на работа в този смисъл, в който се ходи примерно в Citibank, откъдето излязах, за да направя собствен бизнес. Преди да стартираме Favit, се казва. По един лев глоба за всеки, който каже Фави, така че. преди това с моите двама партньори в 2005 година направихме групон върху SMS, което беше малко като да тичеш пред пазара, нали? Предположение, че групон стартира 2009. Но всичко, което сме правили, ни създава голямо удовлетворение. Не сме особено успешни. В смисъл, създаваме страхотни неща. Но всеки път сме все по-успешни и по-успешни. Някой ден ще се получи това, което, примерно, Жустин каза, че е успешен екзит. Макар, че ние не го правим за успешния екзит. Малко или много сме събрали хора, които искат да направят нещо, което да промени по-малко или по-голяма степен света. Favit е технология, която дава възможност на всеки да консумира това съдържание, което го интересува от морето от съдържание, което ни залива всеки ден, което е принос към това, което в моята презентация след малко ще стане въпрос, към това всеки да започне да консумира уеб спрямо собствените си интереси и предпочитания. Аз искам да ви разкажа за моето схващане за уеб, за модерния уеб. Защо? Защото много хора говорят за уеба като за човек, като за съседа от някъде, като за някакъв враг и така нататък. А в същото време е много важно да имаме относително семпо представа. В момента, в който трябва да си го представим, се затрудняваме. В момента, в който трябва да правим нещо с него, се затрудняваме. Защото нямам ясна, проста представа за това, за какво става въпрос. Така, представете си, че току-що 18 килобайта информация се родиха. Това може да е един твит, може да е нещо, една семпла малка картинка и така нататък. Тези 18 килобайта, ако се родят точно в този момент, най-вероятно са част от така наречения real-time web. Тоест, уеба има, според мен, две измерения. Едното е време и другото е хоризонталното по ординатата е слоеве. Физически слоеве, които всеки един застъпва другия. Да, нашите 18 килобайта се родиха в real-time web-а, който говори, че времето между създаването на едно парче информация и неговата консумация почти съвпада, почти няма отстояние между тези два момента. Обаче, ако се върнем малко по-назад, времето, когато Google стартираха 96-97 година, 94-та година, тогава беше по-различно. Тогава времето, в което се създаваше една информация и времето, в което се консумираше, минаваше понякога години. И затова всички ние през някакви търсачки бъркахме в някакви архиви и вадихме данни оттам. Това, което би трябвало да предстои от тук насетне, е така наречения predictive web. Тоест, времето между раждането на едни данни и тяхната консумация, т.е. консумацията на данните ще става в бъдещето. Ние имаме данни сега, за да се опитаме вече не да видиме това какво е или какво е било, а за това какво ще следва. Като, например, всяките там инструменти за мерене на сентимент и така нататък, те се опитват точно това да правят. Нещо, което сега се случва, да го екстраполират. Така. В този момент, най-вероятно, нашите 18 килобайта информация са се родили в един голям силус от информация. Силусите са, представете си, както в силус за фураж. Нещо затворено и само когато някой реши, ти го дава навън. Тези силузи в момента все още, за жалост, се владеят от първият и вторият
слой, вече по ординатата. Първият слой е първата генерация от веб технологии, които са първите над повърхността, защото под повърхността имаме академичните мрежи, които може би ги има от 65-та година. Та това са порталите и тяхния сърч. Тук господаря на този вид, на тази генерация, този слой е Google. Той начало Yahoo, AltaVista и така нататък, но Google определено доминираше порталите и сърча, който вади информация от архивите. Второто поколение web е социалните мрежи. Friendster, MySpace, това бяха имена, които умряха с идването на Facebook. Аз това съм избрал и тези цветове, това са цветовете съответно на Google и на Facebook. Но тук Facebook доминира второто поколение, вторият слой от съвременния web. Третият слой, който те първо се заражда, който за първи път ще извади нашите 18 килобайта извън тези силузи, е така наречения персонален web. Това е web, който се случва изцяло спрямо нашите разбирания, спрямо нашите интереси. Има една плеяда вече от технологии, които се опитват това нещо да го направят. Хейвит е един от тях. Надявам се да успеем да извадим 18 килобайта от силуза и вече поража да е за всеки според неговия вкус. Благодаря ви.